Художнико, отрежи езика си. Книга втора от поредицата Покажи ми езика си. Тя излезе съвсем скоро от печат. Съдържа 60 илюстрации. И както виждате, този път те са цветни. Освен илюстрациите, има и текст, който също е рисуван на ръка. Така че всяка една страница е рисувана на ръка. Книжката е реализирана с финансовата подкрепа на програма Творчески инициативи и Национален фонд култура. Ето и нашият призив. Казах, има 60 илюстрации и тези от вас, които имат интерес, могат да си я закупят.